винаги се подхожда към една точка. Вземаме и този детайл и на него ще, ето ще такова, но на него ще обяснявам, за да знаете. Значи, ако този трябва да го хванем, грипера, понеже е с 3 пръста, винаги трябва да бъде и така хванат отгоре. Разбирате? Перпендикулярно. Тоест, това нещо, където го показахме, все едно сме застанали върху тази точка и тук, която я запомняме. След това трябва да отворим грипера, нали? Пускаме надолу, запомняме пак точка нова, затваряме грипера, вдигаме нагоре, нали? Пак запомняме точка, местим до новата позиция, където трябва да отиде, запомняме точка, спускаме надолу, запомняме точка, отваряме грипера, вдигаме го нагоре, запомняме точка и се връщаме в изходна положение. Ами, тази част с грипера сега ще ви покажа, нали, как става като код. Отваряне, затваряне. Сметна ли от тук още един офсет от тази точка, с позет, примерно? Да, ето тук. Нищо особено. Това е кода, който е. Аз исках за буквата по-скоро да питам, защото, нали, ако я фащаме така и така, няма как да го нашиваме така да веднъж. Ми трябва надолу, след това вдигаш така, повдигаш нагоре, това е. Така, това е ситуацията, но примерно за тази го казваме. Сега да кажем в случая, ето тук какво ще направя. Нали, аз го посочих, нали? След това ще отворя грипера, ще изчакам малко, ще затворя грипера, нали? И след това ще го вдигна нагоре. Нали разбрахте? Да. Така, това ще направя сега в момента като допълнителен код. Значи идваме и тук на, извинявам се, на Next, Edit и ще вмъкна няколко празни ред на джъмпа, преди връщането. Значи давам пак Insert, ще сложа примерно да кажем 5 реда, дано да стигнат. Сега в момента съм го посочил. Нали? Действието, което трябва да направя сега е да затворя грипера. Нали? Отваряне на грипера. Първо го отварям, нали, там все едно съм в горно положение. Няма да правя сварянето надолу. Нали, отварянето на грипера е все едно в горна позиция, да ни преобучам, защото съм го сложил много ниско долу. Грипера сега в момента, иначе трябва да се върна в по-горна точка да го обуча. Когато правяхме и тук, нали видяхте колко пъти направих, нали, и тази като го зададах, минах на нов ред, върнах се, обучих 2 пъти и след това още един път слязах надолу. Ако не ги направите и тази последователност от действия, няма да може да обучите и ще ви бяга в страни. В страни ще ви бяга от позиционирането, като ги подменяте. Значи това е патката, където е тънкостта. Значи идваме тук и казваме, искам да се отвори грипера. Значи грипера е закачен на един от изходите, ама аз съм го сложил в една от подпрограми, където отваря грипера, затваря грипера и там има едно изчакване между тях. Едно мъничко изчакване, физически да може да свърши работата. То бързо ще става, ама все пак се е сложено в него закъснение, да сме сигурни, че ще успее физически да се затвори грипера. Така, значи даваме на Insert, имаме и тук Call, нали виждате? Да. Това е извикване на подпрограма. И казваме извикване на подпрограма и от тук тръгваме да я търсим. И сега, понеже ми нямат сайсите, имаше едната или Face to Open беше, или Gripper Open, трябва да я видя, нали, коя от двете. Да. Значи с Shift и с стрелки ти можем да ходим по няколко и така да ги... Gripper Close, Gripper Open. Или Face to Off. Ами ще ги видим, нали, какви са. Face to Off. Сега ще го видим, нали. Дали са обратно, трябва да ги видим как са. По-добре с грипер да бъдат. Отваряне, затваряне на грипера. Gripper Open, Gripper Close, да? Да, Gripper Open, Gripper Close. Сега ще погледна само и в кода дали как съм го сложил, защото 2 пъти съм ги правил тези. Съм ги забравил, защото един път като се загубих. Това ще го правим ли утре?
Значи с грипера няма нужда да го правите. Въпросът е за изпита е посочването където. Но сега, примерно, това е излепването на подпрограмата. Идваме тук, слагаме се все едно действията, където са с едно изчакване, хаде още от 5 секундите за някакво време да се види. Все едно сме снели надолу и пак insert, затваряне на грипера на подпрограма, Shift с стрелките нагоре, грипер, open. Значи аз open дадох, сега трябва да е close, нали така? Да. Затваряне на грипера. Защо ги сложих тези, за да може да се вижда различните действия? Само там може ли да включиш, да може да напомпи маничко въздух? Така. И вече като направи това нещо, то ще се върне в изходна позиция. Как даже? Да. И се връща в изходна позиция, макар че трябва да го вдигнем нагоре. Маничко. Защото, нали, като го хванем, трябва да го повдигнеш, да не се блъска. Нали, заради това е. Сега в момента няма да го вдигам. И сега, за да съм сигурен, че за Open и Close какви са, ще дам на Select. Тръгвам да се търся тази Gripper Open и Gripper Close. Enter. Грешката е с Festo трябваше да бъде, те са някакви други. Това се е играл някой на... Някой си такова допълнително. Това е грешка, не? Да. Тук са няколко такива. На Festo ще бъдат, да. Не на Gripper, а на Festo. Превю. Това е за другият, този големия. Нали, за големият Gripper. За това е. Значи на Select, я да видим Festo On, какво ще рече. Open Gripper. Да, отваря грипера. Значи това е. Тези с време закъснението, където ви казах, значи Festo On е отваря грипера, Festo Off го затваря грипера. Значи Select, връщам се в нашата програмка. Тя се беше нещо си, нали така? Това беше Т. Ето тази. Enter. Значи сега ще сменя програмата на тези функцията. Как я сменям? Само идваме и тук на Choose и си избирам Festo. Festo Off е затварянето. Open беше Festo On. Така мисля, че бяха. Пишеше Open на него. Така. И тук. Виждате ли колко губи? Хайде да колко губи въздуха, понеже тръгва нагоре. Festo. Festo On, Festo Off. Затворено. Така. Връщаме се в началото. И тестваме Shift Reset. Само пак ще се намаляваме на скоростта, че така. Айде. Обратно се даде. Сега го затворя.
Обратно трябваше да са 5 секунди. Значи първо песто off, след това песто on. Разминал съм двете такива. Няма нищо. Разбрахме горе-долу за къста. Да, ето сега го отворим и се връща в изходната позиция. Сега, едно нещо само не съм ви казал. Понеже работя сега в момента, махам този степ режима. Нали? Сега 5 секунди и тръгва да се работи самичко. Така. И 5 секунди. И се върши толкова, 5 секунди са, нали? Бързо. Бърни го, да. Бързо. Май. Ще има ход. Ти виж как завърта веднага. Ще има ход на захващането. Предварително се знае да върти. Всяко по-бързо ще го води. Моля? Избягай. Избягане? В ляво отиде. Ама, аз понеже от тук не мога да го метна. То зависи сигурно къде сме направили точката за това. Да. Така е много. Така е много, това е обратно. Да не го снима. Не мога да го пусна. Няма, така ще бива. Дали ще може да го завърти? Дали превърти. Избягай, това на 2 см обича. И баш на 2 см. Не е толкова страшно сега. Може камерата да не... Ако искаш, има време, нагласи го. Има време. Така. То зависи как се поглежда при самото поставяне. Значи, сега това, което ще направим следващото нещо. Слагаме, нали така беше? Сега, правим следното нещо. Първо, имаме тук на Ауто. Нали? Този ауто, вече когато тези, първо се избираме програмата. Даваме им Shift Reset, да опуснем тези и натискаме. Сега да няма спор. Не снима, па няма и да го посочи. Да избие. Да не го намери на екрана. Shift Reset. Enter трябва да избера тук. Натискам го сега не. Натисна ли те? Фаус. Трябва пак да сепнеш. Save Reset. Това има пак фаус. Shift Reset. Нещо... Този сме сложени, тези този бутон не натискам. Чиста грешка. Сега сте наречен. Да, няма значение, че съм наречен, но това е Shift